Така, здравейте, фенове! Отмина първото завъртане от групите на Европейското първенство. Всеки един отбор изигра своя матч и е време за едно видео, което да бъде обобщение на представянето на отборите до момента. В първата група доста така силно начало за отбора на Германия, като цяло победа с 5-1 срещу Шотландия, една победа, която разбира се впечатли със сигурност неутралния зрител, да не говорим за феновете на Бундестима. Германия започна ударно, много силно представяне за състава на Нагелсман. Изключителна агресия в играта на Германия, изключително силно играха немците. Отбора на Шотландия беше размазан буквално, наистина нещо, което може би не се очакваше предвид така слабата форма на Германия в приятелските срещи. Разбира се, няма как да не отбележим факта, че те уволниха Ханзи Флик и заложиха на Нагелсман, нещо, което много рядко сме виждали да се случва в историята. По принцип, един отбор, който вече се е класирал, който е домакин, да елиминира своя треньор благодарение на резултати от приятелските мачове. Но както и да е, разбира се, това са подробности. Германия размаза Шотландия с 5-1. Изключително агресивна игра още от самото начало, изключително силно представяне на хора като Мусиала, Вирц и като цяло Крос, Гюндоган, разбира се, и като цяло на атакуващата линия на немците, и много слаба игра на Шотландия в халфовата линия, бих казал, там където Шотландия уж трябваше да има някакъв шанс с Магин, с Мактомини, но по една или друга причина това не се случи. Германия ги унищожи буквално. Сега, разбира се, тук въпросът, който излиза, е дали Германия е толкова силна или Шотландия е толкова слаба. Това ще разберем в следващите мачове. След това Швейцария победи Унгария в същата група с 3-1. Един матч, който общо взето беше също доминиран от единия състав. Унгария изигра много слаб двубой. Много хора очакваха, че унгарците, предвид някои техни резултати в последните години, могат да се изненадат на турнира, но не би. Изключително, как да кажа, пасивни в атака, залагат единствено на физика, като изключим Доминик Собослай, разбира се, абсолютно никаква креативност, нула. Да, имаха през второто по време така едни добри минути, които обаче просто не бяха достатъчно срещу опитния отбор на Швейцария, един отбор, който сме свикнали да се представя много силно в тези големи първенства, и като цяло може би не е изненада това нещо. Ще видим, разбира се, за напред. За Германия искам да кажа, че все пак е рано за някакви изводи, както и за всички други големи отбори. Ще видим какво ще се случи за напред. В група Б Испания победи Хърватска с 3-0, също много впечатляваща победа, изключително силна игра в атакуващ план за испанците, и Хърватска, която може би, според мен лично, просто се е изчерпала под ръководството на Златко Далич. Вече изглеждат много някакси уморени, отбора изглежда наистина застарял, да не кажа дърт. Разбира се, има култови фигури все още, като Модрич, Ковачич и така нататък, но
Брозович, но като цяло Хърватска просто не изглежда никак добре. Още виждайки състава, честно казано, така се попритесних за тях. Ловро Майер в позицията на крило, според мен, много зле, и в защита пълен абсурд беше представянето на Хърватска. Така просто няма да стане при тях. Италия-Албания 2-1. Един интересен матч, в който набързо се случиха нещата. Ранен гол за Албания. Той беше предизвикан от брутална грешка на Ди Марко от Тъч, която според мен е наистина нещо, което много рядко може да се случи. В 20-та секунда падна гола и така нататък. По-скоро случайност, между другото, предвид целия матч. На мен обаче Италия като цяло ми хареса доста като игра. Бяха изключително агресивни и креативни, поне през първото по време. През второто отново мисля, че те просто спестяваха сили. Федерико Киеза изигра изумителен матч. Направо егати чудото, бих казал за неговата игра. Развърташе по 2-3 човека, просто не знаеха на къде се намират, и според мен това е ключовия фактор. Той, Скамака и централните защитници, Бастони, Калафиори и така нататък, Барела, разбира се, това са хората, които ще определят дали Италия може да стигне до някъде на това първенство. Изумителна игра на Киеза за мен. Това бих казал, изумителна игра на Киеза. Наистина индивидуално той е изключителен играч. Въпросът е, че много често се контузва. За малко отново да му се случи. За сега няма проблем с него. Група С, Словения и Дания. Там дъчаните ми се струва, че са изчерпани при този треньор. Те като че стигнаха своя зенит на предното европейско първенство, своя връх, и оттам нататък просто няма какво повече да направят от това. Много ограничени от към възможности, създаване на положение и така нататък. Да, едно прилично първо по време, през второто обаче Словения успя да се възползва от тяхната неувереност. Странно ми е също как тази схема с Хойлунд и зад него Ериксен и Винт. Винт е доста физически здрав играч като крило, нещо хич не ми се връзва. Но ми се струва, че може би срещу Англия ще има промяна с Дамсгард и евентуално Скоф Олсен, защото просто няма логика в цялото това нещо, което прави Дания. И пак казвам, през второто по време те бяха изключително апатични като цяло и сякаш струва ми се на моменти, че просто нямат мотивация, което е необяснимо като цяло. Словения, разбира се, за техните възможности изумително представяне. Едва ли могат нещо повече от това. Андра Шпор беше човек, който излезе много положение, не можа да се възползва, явно толкова си може човек. Шешко беше много ограничен, но в крайна сметка Словения стигна до равенство от Сърбия. Англия, един от най-скучните мачове за мен до момента. Отново Саутгейт ни предоставя от неговата си формула за успех, прагматично, скучно, което на този етап не трябва да се съди, защото в началото за всеки фаворит е по-добре така и е напълно нормално, логично и обяснимо да се стартира по-предпазливо. Все пак евентуални 7 мача за Англия или разбира се, ако стигна в финал. Няма как да започнеш от началото ударно, но с този потенциал играчи, според мен е леко странно да се защитаваш в 65-та минута срещу Сърбия. Разбира се, лично мнение, но ще видим с хора като Белингам, Кейн, Сака, разбира се, Кол Палмър, който въобще не видяхме на терена. За малко видяхме хора като Мейно.
Но знаем си го Саутгейт. Нали, това не е някаква изненада. Човекът просто си е той. Ако има някой, който може да спре Англия, това със сигурност е Гарет Саутгейт. В следващата група бяха мачовете Полша, Нидерландия и Австрия-Франция. Полша, Нидерландия, бих казал, че Нидерландия стартира успешно. Отново един от отборите, които обикновено са замесени в челните позиции на такива първенства, с доста млади играчи и някои по-опитни по-скоро в защита. Нидерландия не блестя, но също си взе победата. Ваут Вехорст очевидно е човека за тези късни голове. Даже, честно казано, се чудя, защото той беше резерва. Мемфис Депай не знам, може би е по-подходящ за крилото, просто не му се получават нещата на този човек и може би той не е ключовата фигура като цяло. Австрия-Франция, един също от най-скучните мачове, които въобще наблюдавахме на първенството до момента. Но отново обяснението е, че имаше голям фаворит. Тези отбори, трябва да кажем, те нямат намерението да стартират с два мача, в които да победят с по 5 гола. Това не ги интересува. Тя ги интересува да минат групата, по възможност като първи в нея и след това вече да покажеш на какво са способни. Това е цялостната концепция на такива отбори, което е нормално. Няма как от първия матч ти да започнеш да биеш по 4-5 гола. Да, окей, случи се на Германия, до голяма степен на Испания, но мисля, че пропуснах Испания, между другото. Испания се представи наистина много добре. Факт е, там младите футболисти като Ямал и така нататък се представиха на много добро ниво, макар че трябва да кажем, че Хърватска имаха огромни проблеми в защита и че, между другото, въпреки всичко, Хърватска имаше по-голямо XG, което е статистиката за очаквани голове, което е доста странно предвид матча, но факт. И да се върнем на Франция, разбира се, там имаше и най-интересният момент от целия матч, беше контузията на Мбапе. Дансо, защитника на Австрия, го удари доста добре в носа, тече кръв. Имаше съмнение, че му е щупил носа. В крайна сметка се оказа, че Мбапе няма да се оперира, което е логично, разбира се, предвид факта, че е на европейско първенство, което ще свърши след по-малко от месец и ще го доиграе с маска. Може пък и това да го мотивира. Естествено, Франция остава един от големите фаворити. Минаваме към група Е. Там отборите на Румъния, Украйна, Словакия и Белгия. Румъния победи Украйна с 3-0, може би една от най-големите изненади. 3-0 звучи наистина много сериозен резултат. Украйна просто не успя да създаде достатъчно добри положения, игра сравнително така предвидимо. На Мудрик не му се получиха нещата. Довбик просто нямаше достатъчно положение пред него. А Румъния от своя страна изигра наистина един матч, който е впечатляващ. Белгия и Словакия, поредното разочарование за Белгия, сякаш последните първенства при тях се случва едно и също нещо. Пълен абсурд. Започнаха сравнително добре първите минути, след това позаспаха, Словакия им вкара гол. Даже Словакия мисля, че имаше и повече положение, корнери, което е абсурдно за отбор като Белгия. Да, два отменени гола на Лукако, за мен е втория отменен гол е тотален шит. В смисъл, не може да се отмени гол за някакво докосване в ръката 2 минути преди гола, там някога в атаката. Но такива са правилата, такъв е ВАР, това е на дневен ред. Изключително безумие, но както и да е, като цяло Белгия не заслужаваше да го спечели този матч, предвид
обстоятелствата, които отбелязахме до момента. И в група F Турция победи Грузия с 3-1. Много силна игра на турците. Грузинците за мен се провалиха в това, което можеше да е техния плюс, а именно да са добре в защита. Не им се получи определено и бяха размазани. Арда Гюлер, човека, който определено може да направи нещо впечатляващо като млад футболист на това първенство. Добро начало за Турция и почти сигурно класиране, разбира се. За Грузия мисля, че участието ще бъде просто символично. Турция от друга страна ми се вижда, че имат много добър шанс да стигнат до четвъртфинал, ако не и до полуфинал даже. Зависи, разбира се, какви съперници ще срещат, но те могат да бъдат една от изненадите, освен естествено отборите на Румъния и Словакия, които предната група вече с единия крак в следващата фаза. И последния матч от първото завъртане на групите Португалия-Чехия 2-1. Трудна победа за Португалия, факт, но изключителна доминация и като владение на топката, и като удари, и като корнери, каквото ще и да е. Отново един от фаворитите. Те фаворитите са много на това първенство, което е хубаво, защото това значи, че ще бъде интересно и че няма един отличаващ се такъв. И Португалия по един или друг начин успя да спечели, което ги прави така също направо с двата крака в следващата фаза. На тях буквално им трябва една точка. Много трудно отбор с 4 точки би отпаднал. Трябва да има някаква ужасяваща голова разлика. Групите да се развият по много лош начин въобще. Това е почти немислимо. И сега, разбира се, ще изчакаме да видим какво ще се случи в следващите двубои, но до този момент е това. Пак казвам, фаворитите не бързат да покажат най-доброто от себе си, според мен. И това е нещо обяснимо, нормално, нещо, което сме виждали вече десетки пъти на тези първенства. Няма за къде да бързат тези отбори, защото тяхната цел е да са най-добри във втората фаза, разбира се, да не се излагат и да отпаднат в групите, което понякога се случва, но така погледнато до този момент няма опасност за нито един от тях. Ще видим какво ще се случи